Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с втори епизод на Един ден с... Аз съм DJ Puffy, зад камерата е DJ Enjoy и днес нашата втора жертва е първото мъжко попълнение в Alpha Music – Адам. И така, вече сме пред дома на Адам. Малко сме подранили, се надяваме той да не ни се сърди, че ще го събудим. Сега предстои да разберем какво ще се случи, надяваме се да е отворено. Да, влизаме. Така, намираме се вече пред входната врата на Адам и предстои да проверим дали се е събудил. Добро утро, ние решихме малко да те изненадаме и да започнем един ден с Адам малко по-рано. Нали в 11? Еми, да. Ами, почти. Добре, че ли съм. Ко правите, бе? Айде, влизайте! И така, след час чакане пред вратата на... Мога да не викаш. Съседите тук имам проблеми, мога да по-тихо. Все пак се намираш в нас. След час чакане пред вратата на Адам, вече се намираме в неговите скромни покои. А, скромни. Не съм много скромен. В неговия палат. Благодаря. И сега, какво ще правим? Сега започваме с най-важното нещо за деня, закуската. Айде. Първото нещо, което правя след като се събудя от сън, е закуската. Естествено, първо си мия зъбите и след това си правя закуска. Всяка сутрин се събуждам много гладен. За мен храната е от изключително голямо значение. Ако искаме да изглеждаме добре, ако искаме да се чувстваме добре, наистина храната трябва да е на ниво. Ставам сутрин, правя си закуската, изяждам и след това си готвя за целия ден. Храня си 4 пъти на ден и си правя храната за целия ден и я разпределям по кутии. Взимам си я с мене, мъкна я навсякъде, може би сте ме виждали в Инстаграм, на сторита, мъкна едни тенджери, така че да се захващаме и да започваме с закуската. Много важно, всеки ден почти ям едно и също. Менюто ми се състои може би от 6-7 продукта. Сутрин си правя овес с плодове и протеин. На обяд и на вечеря ям ориз, картофи с някакво месо, телешко или пилешко. И вечерта завършвам с яйца. Аз обаче съм малко по-краен и всяка една храна си я меря на ето тази везна. Смятам си калориите за деня и всяко едно нещо го тегля на везната. Ето, примерно сега ще претеглим овеса. Тук не се купи. Даваш ли уроци по здравословно хранене? Ами, може и да дам. Сега по време на карантината да изкарам някой страничен лев. Не мога да намеря купите, аз по принцип не съм. Но ще използвам, ако искате. Ето тази. Изглеждаме симпатично. Слагаме и мериме 50 грама овес. Така, скъпи приятели, шедьовър е готов. Ето, може да видите. Колега, виждаме ли? Да. Страхотно. Много хора казват, че тази закуска не изглежда много приятно, но наистина е много вкусна. Това ми е най-любимото хранене за деня. Изключително богато на калории. След като си изям закуската, започвам да си готвя другите неща. Останалата част от храната, както ви споменах по-рано, ориз, картофи, месо, яйца. И цялото приготвяне на храната ми отнема един час от времето. В смисъл, наистина, приятели, нищо не ни коства да отделяме по един час всеки ден, за да се храним здравословно, за да живеем здравословно. Скъпи приятели, за жалост улучваме такъв ден, в който имам онлайн лекция. Така че вас звънната ще ви помоля малко по-тихичко. 40 минути, няма нали, толкова да ви попречи на работата. Добре, ние ще изчакаме едни скромни 40 минутки, след което ще зададем въпросите от зрителите. Да, ще си хапвам, ще си гледам, няма да ви преча. Къде си? Момчета! Айде, бе! Ще си задаваме ли днеска някакви въпроси или пак да мъкна интервюто на моите плещи? Да, включваме се и ние, за да зададем въпросите, които вие, уважаеми зрители, пожелахте да попитате Адам. Слушам ви. Започваме.
Какво би правил, ако не беше в Alpha Music? Като бях малък, исках да стана футболист и доста здраво работих над това, но претърпях много тежка контузия, която ме спря от тази мечта, така да се каже. След като се отказах от футбола, много исках да стана актьор и може би щях да се занимавам с актьорско майсторство. Как се запознах с Галин? Това стана между другото много спонтанно. Аз бях в Берлин, когато той ме последва. Последва ме в Инстаграм, просто е така от нищото. И си спомням, че се прибрах и те точно тогава затвориха границите и не можах да излета обратно към Германия. И си спомням, че с един приятел се бяхме събрали вкъщи, един съученик. И се бяхме събрали, не се бяхме виждали много време, бяхме се събрали вкъщи и решихме, така пак той ще посвири малко, аз ще попея. И решихме и да се заснемеме. Заснехме се, качихме го в Instagram на стори и Галин след 10 минути веднага ми отговори на сторито. Започнахме да си пишем, той не знаеше, че пея, а всъщност неговата идея беше да ме взима за клипове, за момичетата, да ме ползва за модел. И всъщност така се запознахме. Писа ми, отговори ми на сторито и така започнахме комуникация. Какво мислиш за Галин? Галин за мен е пример, защото толкова млад и толкова амбициозен, едва на 30 години вече с такава кариера зад гърба си и тепърва започва да се развива като успешен продуцент. Галин също така е изключително отговорен, изключително дисциплиниран, изключително точен, което за мен е много важно, защото когато става дума за работа, той наистина се работи. Много добре успява да ни сплоти всички. Може да прозвучи клиширано, но наистина ние сме като едно семейство. Всеки се опитва да допринесе за процеса, всеки се опитва да дава идеи. Какво друго мога да кажа? Изключително мотивиращ. И просто го чувствам, че наистина зад мен стои една голяма подкрепа в негово лице. Еми, стига толкова с тези въпроси, викам малко да починем, после пак. Сега не сме при Карбовски все пак. Много се извинявам. И така, скъпи приятели, дойде време за второто най-важно нещо след закуската – прическата. Така, докато си правя прическата, между другото, мога, нали, така, да ви позволя да ме питате още някой друг въпрос. И ние ще се възползваме от тази възможност. Давайте, докато не съм се разобедил набързо. Зрителите питат, кой е най-трудният момент в живота ти? В интерес на истината, чак такива трудни моменти не съм имал в живота си. Изключително съм благодарен и се радвам, че има хора, които стоят плътно зад мен и наистина ми помагат в тези трудни моменти, дават ми насока, съвети. Мисля, че в момента, в който трябваше да замина за чужбина, за Германия, беше така по-труден, защото трябваше да напусна родината си, трябваше да се отдалеча от приятелите ми, от семейството ми. Чувствах се, имаше моменти, в които се чувствах доста самотен. Беше ми много странно, но свикнах и този момент може би бих определил като така най-ми. Труден. И може би следващия е този, в който събудихме преди малко. Този изобщо няма да го коментирам, защото после ще се разправим с вас. А може би момента с футбол, в който трябваше да прекратя футбол. Скъпи приятели, ето че дойде и време за вашето предизвикателство. Предизвикателството от моите най-любими фенове. Вие сте ме предизвикали да звънна на някоя моя бивша и да й кажа, че искам да се върна при нея, да й кажа, че много съм съгрешил, да се обясна просто, че съм осъзнал грешките си и да видим какво. Обръщението трябва да е към някоя, към която съм имал наистина силни чувства. И направо атакувам. Господине, не се смей зад камера, защото ми е малко притеснено, но за вас всичко. Айде. Няма да дигна. Ало. Ало. Здрасти. Здрасти. Какви ги вършиш? Еми, нищо, малко си излизам, прям си ти. Нищо, тук съм в нас, малко се излежавам.
Как върви при тебе живота? Еми, добре, защо? Е, не, питам, просто... съм се разтъжил малко и викам, чакай да те чуя. Нещо интересно? Не. Ами, направо ще стрелям тогава, няма какво да увъртам. Наистина се чувствам много зле, в смисъл, откакто се разделихме, просто всеки един ден мисля, че съм осъзнал вече грешките си. Не знам, би ли опитал отново, наистина се промених и смисъл, не знам какво да ти кажа. Мисля, че осъзнах наистина, че вината беше в мен и съжалявам за което. Аз ти приемам извинението, ама имахме си основателни причини да се разделим, в смисъл. Да. Си пое напред и... Еми, явно не съм. Явно не съм. Ами... Не, разбирам те, смисъл. Напълно те разбирам. Не знам, аз... Така ми е по-добре. Добре, извинявай, че го говорим това нещо по телефона. Знам, че не е редно, просто не издържах. Не се извинявай, ама... Добре. Това е моето мнение. Знам. Да, напълно те разбирам. Добре. Ами... Добре? Добре. Еми, добре. Ще се гледаш след... Госпожице, здравейте отново. Здравейте. Искам просто да ви съобщя, че току-що участвахте в предизвикателството на феновете на Адам. Така че не се притеснявайте, просто трябва да дадете вашето съгласие, дали сте съгласна да бъде излъчено. Да, съгласна съм. В ефир ли съм в момента? В ефир сте, да. Внимавайте какво ще кажете, така че съобразявайте се. Я кажете вие, наистина ли не искате отново? Добре, много ви благодаря за съдействието тогава. И пак ще се радвам да се чувам. Скъпи приятели, стана време и за тренировка, но за жалост се намираме в такива времена, че фитнесите не работят. Но аз трябва да поддържам форма. И отиваме на лостове. Отивам да се преоблека и идвам. На път към тренировката на Адам ще му зададем още от вашите въпроси. Като първият от тях е, имаш ли си приятелка? Приятелка си нямам в момента, така че дами, нападайте, както виждате, мъж мечта, готви, чисти. Разкажи ни за първото си участие. Ти дори си свидетел на него. Ами, на първото ми участие бях много превъзбуден и много пренавид. Спомням си как аз излезнах като все едно излиза Енрике Иглесиас. Трябваше да изпълня в ръцете на друг. И песента е по-лирична, по-нежна. Аз бях, хайде всички ръцете горе, дай салфетки! И беше малко... Не, хората едва ли са разбрали, но получих така забележки от нашия господин продуцент. И след това изгладихме нещата и започна се получава много добре. Нямам търпение да ни отворят вече, да си избухнем, както ние си знаем хора, така че чакам с нетърпение. Приключихме с тренировката. Сега предстои предизвикателството от Деси. Нямам търпение да видя какво ми е приготвила. Но първо се къпа, обличам се и тръгвам. Гледам тук някакъв чек си ми приготвил. Не точно чек, това е едно много специално писмо от твоята любима колежка Десита, което ти сега ще ни прочетеш. Така, целувка гледаме. Абсолютно.
Айде, скъпи приятели. Дойде момента на истината. Така. То Роман. Който и да си, искам да влезеш в аптека и да попиташ на касата на висок тон, за да чуят всички. Имате ли нещо за смърдящи крака? Моля ви, заклевам се, не се траят за мен. Собич десита. А, отивам да блокирам десик в Инстаграм и се връщам. Ти не казахте ли малко по-рано, че се храните здравословно? И как по-точно трябва да си подготвяме калориите за деня? Както обясних по-рано, скъпи приятели, изключително важно е нищо не ни кост. Просто наистина в момента цял ден ме държите гладен. Цял ден ме държите гладен. Плюс това, те предизвикателства, искате да ме довършите. Айде! Ще те довършим. Хора, чувствам се толкова неловко. Деси е на тебе, как ще ти го върна? Просто не е истина. Намираме се в Парадайз и отиваме в аптеката, от която Адам ще потърси своя специален крем. Оф, не, то просто вече не се издържа. Хора, трябва да се направи нещо, защото е много страшно. Имате ли нещо за миризливи крака, защото просто не се издържа, вие разбирате. Моля ви, много е страшно от мене, каквито обувки и да сложа направо е страшно. Добре. Къде е Сандра? Ох, много ви благодаря, просто направо ме спасяват. Да, много ме спасяват и много ви благодаря. Мерси. Какво става, Адам? Взели си каквото трябваше? Какво искате повече от мене, вие? Какво искате? Искате да ме довършите ли? Как се чувстваш? Как да се чувствам? Милата жените. Здравейте отново, тук сме с вокалния ми педагог Ванката. Току-що приключи урокът ни по пеене. Ванка, ти какво ще кажеш за моя милост? От колко време ходя при тебе на пеене? Значи хора, този човек, колкото и да ви е трудно да повярвате, пее едва от половин година. И вече има брутален напредък. Така много, че много се радвам. Връзвайте гащите здраво. Те първа се надявам да има напредък. Да. Така ще се постараеме. Аз също съм много доволен от Ванката, наистина също виждам супер голям прогрес, чувствам се наистина много по-уверен. Ко прави, Чиби? Нищо, сигара пуша. Кой си ти? Аз съм Адам. Как си? Добре, ти? Кое е по-тежко? 1 кг олио или 1 кг памук? Естествено, че са равни, аз да не съм вчерашен. Какво трябва да направиш, когато видиш малко зелено човече? Малко зелено човече, фащаш го и бегаш. На какво прилича едната половина на ябълката? На другата половина, естествено, мале, как и мовей. Преди да се обадиш по телефона, репетираш ли понякога какво ще кажеш и защо? Никога. Ако живееш до 90 и можеш да избираш между тялото на 30 годишен или ума на 30 годишен, до края на живота си, кое би избрал? Тялото на 30 годишен. Не, естествено, че не. Ума, естествено, че ума. Ако можеш да избираш от всички хора на света, кого би поканил на вечеря от дома си? Селена Гомес. Ако кристалната топка може да ти каже истината за теб, за живота, за бъдещето или за всичко друго, какво би искал да узнаеш? Дали ще съм успешен? Кой е най-скъпият ти спомен? Всеки. Кой е най-ужасният ти спомен? Не всеки. Какво означава приятелството за теб? Приятелството за мен... Аз не знам как да отговоря. Трябва поне един отговор да отговоря добре. Без приятелите сме за никъде. Довърши изречението. Искам да имам,
искам да имам от всичко по-много. Кога за последно плака пред друг човек? Преди седмица. А насаме? Преди, не знам, отдавна. Какво в теб обикновено изненадва хората? Острия ум. Как е правилно да се каже? На яйцата жълтъците винаги са бели или жълтъците на яйцата са винаги бели? На яйцата жълтъците са винаги бели. Това е пълна глупост. Какво? Я пак. Нито едно от двете, това е глупост. Ако трябва да изядеш червей, как ще го приготвиш? На тиган. Ако имате човешко тяло, но с главата на животно, какво ще избереш? Вълк или пор. Светът наляво ли се върти или надясно? Светът се върти около мен. Ето, приятели, след доста дълъг ден с тези двама господа, които вече нямам търпение да си тръгнат. Ще изтърпиш още 2 часа. Излегнал съм се вече, много обичам наистина така след изморителен ден да си легна, просто да си пусна филм, да си разгледам социалните мрежи, просто да си чилвам. Сега ще ми зададат още няколко въпроса и се надявам вече... Да си ходим. Еми, време е сега. Прекалявам. Добре. Опиши се с 3 думи. Амбициозен, нетърпелив и упорит. Кога да очакваме самостоятелна песен? Самостоятелна песен очаквайте лятото. Откъде идва псевдонима Адам? Псевдонима Адам го измисли вторият ни продуцент Горан. Асоциацията идва от там, че първият мъж на Земята, всички знаем, е Адам. Следователно аз съм първото мъжко попълнение в Alpha Music и оттам се просто го направихме да е по-разчупено, да не е Адам, а да е Адам. Разбивал ли си нечие сърце? Да. Какво за теб е Alpha Music? За мен Alpha Music е едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали до момента. Преобърна живота ми на 360 градуса. Alpha Music за мен е едно приключение и едно голямо предизвикателство. Каква е твоята най-голяма мечта? Моята най-голяма мечта е да постигна целите, които съм си възложил и един ден те да работят в моя полза. И така, скъпи приятели, ето че дойде момента, в който и Адам пише своето предизвикателство към нашия следващ гост, което ще разберем следващия път. Айде, приятели, готов съм и аз с моето предизвикателство. Тежко ви горко! Айде, успех! И така, скъпи приятели, това беше... Не, моля ви се, не! Айде, двамата, ставайте, взимайте си камерите! Да завърш... Чакай! Няма какво да завърша! Айде, цял ден ще ви търпа тук и двамата! Добре, само айде, да кажем... Партакеще и навън! Ама чай, имаш така да... Бива! Айде, чао! Еми, това беше всичко от нас за днес. Надяваме се епизодът да ви е харесал. Ще се видим следващия път в един ден с...